Здравейте, уважаеми зрители! В началото на 2015 искам да ви пожелая здраве, сили и оптимизъм, удовлетворение от постигнатото до тук и много вяра в бъдните дни. Благодарим ви, че сме заедно през следващата година. През следващите 365 дни ви обещавам много добро настроение. Обещавам ви всички ние от Балкан Фолк да правим така, че да повдигаме националното съзнание на всички българи. Ще го правим отново с хубави песни и танци, както сме го правили досега. И за потвърждение на моите думи, вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана в една минута. Ей, Българио! С тази песен в изпълнение на мъжката фолклорна група Змей Горянин, село Зверино, община Мездра, ще започнем днес. След нея очаквайте Събрали се, събрали и с нощи станах сънен буден. И двете песни са в изпълнение на народен хор Станко Панайотов към Народно читалище Просвета Свиленград. В рубриката Откритие ще слушаме Огреяла е месечина, изпълнение на Виолина Йорданова и Николина Бисерова от село Ракита, община Червен бряг. С мизийска сюита ще ни зарадва танцова формация Здравец към Народно читалище Просвета град Троян. Накрая ще ви представим пълния регламент на класацията Песен на месеца. Днес ще започнем с песен за България. Приемете я като нашия новогодишен поздрав за вас, приятели. Още веднъж честита нова година! Песмайка, и сходи взема, штраце, трепея.
Сигурна съм, че тази песен за България ви е развълнувана. Тя бе специален поздрав за всички вас, зрителите, които сте с нас вече близо 750 броя на предаването. Но тя бе и специален поздрав за всички онези, без които Балкан фолк не може да го има. Хилядите певци, музиканти, танцьори от цялата страна, които са неотлъчно до нас в годините и с които заедно но съхраняваме българския фолклор. Благодарим им от сърце. Всичките заслужават нашия поклон. Такива са изпълнителите, които чухме с песен за България. Изпълнителите от Змей Горянин, село Зверино. Такива ще са и следващите участници, които са били плътно до нас в годините. Това са изпълнителите от Народен хор Станко Панайотов, Свиленград. По време на последното издание на Черноморски събор Еврофолк, те спечелиха първа награда в категорията обработени песни. Спечелиха след едно тежко пътуване до Приморско и Китен, когато бяха големите наводнения, но това пък са големите изпълнители, големите музиканти. Нищо не може да ги оплаши. Благодарим им за духа, който носят. Сега ги слушаме в следващите минути с една невероятна тяхна песен. Специални поздрави и за художествения ръководител на формацията, госпожа Кичка Славова. Среща и тук в град Приморско. Радвам се да се видим. Добро настроение и в добро здраве. Как се чувствате обаче след Златния Орфей? Ами да благодарим най-напред на организацията на фестивала за коректността на всички. Щастливи сме, че отново сме удостоени. Ние имаме два бронзови медала от Балкан фолк Старопланински събор и още един сребърен имаме от Димитровград, Сърбия. Радвам се тази година, че постигнахме много добри резултати. На лице е вече и младата творческа смяна от учениците от СОУ доктор Петър Берон, които също са традиционалисти и пеят на три гласа, които достойно ще, нали, ще се наредят до певиците от Народен хор Станко Панайотов, които миналата година навършиха 60 години като състав. Честит юбилей!
Да сте живи и здрави всички. Все такива големи отличия да печелите. Заслужавате го. Този път с какъв репертуар? Този път отново с тригласни обработки. Децата също пеят триглас, което много ме радва. Защото в днешно време фолклора много трудно се изучава в училище, особено многогласието. Това го постигнахме с учениците от СОУ доктор Петър Берон и аз се гордея с тях. Гордея се и с ветераните, които въпреки милата си възраст, те са постоянни в своята дейност и работят усърдно. Благодаря за това интервю. До нови срещи. Дано да се видим скоро. Благодаря. На добър час. Тук в предаването имахме възможност да слушаме тъй наречените ветерани, но вече сме в рубриката ни Открития и това означава, че ще дадем път на млади, неизлъчвани до сега представители на българския фолклор, изпълнители. Ще ви запозная с две прекрасни момичета. Те са от село Ракита. То се намира в Северна България, само на няколко километра от Червен бряг. Виолина и Николина са много талантливи, в това ще се убедите и вие. С тях работи художественият ръководител Иван Цветков, който също заслужава поздравления за прекрасната работа, която е свършил. Огрея, месечина, гре, гре, дур се смее, още мало да погрете те.
помела. Ладуня, добра девойка, да видиме чиору, чиору, на юбаву, на шерену тетено, тетенка те бурмазва, те ладе момбела. Ладуня, добра девойка, стой, че седи любе на дюкяна, на дюкяна, любе сред селото. Хеле му беше, я троя, очите му любе, моми гледат. Коя мома любе най-хубава, най-хубава, любе най-ги издава. Стой на мома любе най-хубава, най-хубава, любе най-ги издава. Малка мома дори мела, ем ги мела, ем си пела. Не метай църни очи, не гледай мене, изгорех за тебе. Не метай църни очи, не гледай мене. Приятели, след толкова много песни, сега е време и за една мизийска сюита. Тя е в изпълнение на танцова формация Здравец от град Троян. Нека да видим как тези млади хора владеят танцовото изкуство. Thank you.
Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». Това означава, че в началото ще чуем четирите песни, които си оспорваха вашето внимание през месец декември. Ще излучим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще е време за новите наши четири предложения. Започваме всичко по реда си, с припомненето на песните, които си оспорваха вашите гласове през декември. През декември 2014 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Шопска китка». Изпълнява фолклорна формация от Извора към 74-то средно-общо образователно училище Гоце Делчев, град София. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Гюл Серони», песен на вокална група «Златен грозд» към Народно читалище «Светлина» 1872, село Кортен, община Нова Загора. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец декември 2014. «Разлюляла се и Драгана» изпълняват вокалния състав на представителен фолклорен ансамбъл «Слав Бойкин», град Раковски. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец декември» – «Тефтено Кате», изпълнение на певиците от фолклорно трио «Авлига», град Дупница. За мен сега е удоволствие да съобщя и последните победители за изминалата година в класацията ни «Песен на месеца». Това са представителите на фолклорна формация «Китка» от град София. Доста голяма е разликата с останалите песни. Този състав спечели гран-при по време на третото издание на Балканския шампионат по фолклор «Еврофолк. Жива вода», а по време на последното издание на Световния шампионат по фолклор те бяха номинирани за голямата награда на шампионата. Пожелаваме им успех и в годишната надпревара за 2014. Сега слушаме песента на декември. Стигнахме и до жребия. Шанс да спечелят награда от нас имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните и изтеглям първия. На него е изписано името на Михаела Желева от Враца. Честито казваме на Михаела Желева от Враца. Кой ще спечели втората ни награда? Така, това е... Това е Дарина Йосифова от град Варна. Честито казваме и на нея. Остана само още една награда. За къде ще пътува тя? При Николай Николов от Мездра отива. Честито казваме и на него.
Сега ви предлагам да чуем песента, която влиза в класацията през месец януари. Тя е в изпълнение на фолклорно трио Авлига от град Дупница. Да видим и чуем и самата песен. Второто предложение в класацията за януари 2015 е песента «Разлюляла се и драгана». Изпълнителите са от град Раковски. Нека със следващото видео да чуем песента и да видим как точно изглежда формацията. Търчо, младо войниче, така се казва третото ни предложение, което ще слушаме в изпълнение на фолклорен ансамбъл Орфей от Чепеларе. Успех на изпълнителите!
още една много силна песен – Бре Петруно. Пее хората за обработен фолклор от село Тетово, Русенско. Бре Петрунко, мори малаймо, Бре Петрунко, малаймо, ме все йодиме, мори йобидо, все йодиме, йобидо, ме нигде йоро, мори не найдо, нигде йоро не найдо, ме ваше село, мори дортрио, ваше село дортрио, ра първо йоро, мори Петрунки, първо йоро Петрунки, но Петрунчица мори йорово, Петрунчица йорово, ди, йос дол иде мори лудома, йос дол иде лудома, до не се фана мори на среда, не се фана на средата, най се фана мори на тане, най се фана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрунка, спечи коси мори киткаро, спечи коси киткаро, ни с нозе си мори чеклика, с нозе си чеклика. Е, приятели на фолклора, това са нашите 4 предложения в класацията ни за януари 2015 година. Знаете, ваш ред е сега да гласувате за своята любима песен. Пишете на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Може да ни пишете и на адрес в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Ще ви поканя пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще излъчим годишната ни класация. Тогава ще чуете 12-те песни, спечелили първото място през съответния месец на 2014 година, и ще имате възможност да гласувате за тази от тях, която ви харесва най-много. Но до тогава има още няколко дни, в които ви пожелавам само приятни емоции. Довиждане!